кандидатстват с брюкселските си представителства и просто нямаме достъп. Обаче посланици е възможно да бъдат открити, т.е. потенциални кандидати в подмярка посланици на направление 2, като формулировката е, че подходяща с целта са големи оркестри, големи хорове, големи танцови ансамбли, защото се търси много широко покритие на дейности на държавите, участнички в програмата за годината, за която се кандидатства. Тоест, ако някакъв хор се предполага, че в следващата година ще обиколи 7 държави от програма Културна комисията, те могат да кандидатстват за оперативни разходи. Как се получава, как става това? Залагат се едни... Там е малко по-окрупнено. От тази година влизат фиксирани ставки, които са някакви осреднени за всяка държава и се залагат примерно 10 човеко години административни, 5 човека години артистични и после имаме пътни, само там мобилности. Не е сложно за организиране, не са много подходящи кандидати в България. Обаче, но не е лоша идея, ако имате в района си някакъв хор, състав, който си го има като програма. Има интензивна дейност по турнета, не е лошо да кандидатстват, защото всъщност тук съфинансирането от комисията е до 80% от оперативните разходи за годината. Те малко късно се получават, но се предполага, че ако сте организация, която така и така има тази програма, все някак ще успявате да си финансирате стандартните дейности до средата на годината, тъй като обикновено грантовете по направление 2 успяват да излязат към май и юни, за да бъдат платени. Датата за кандидатстване е 15 септември. Помислете, на среща сме. Не е лошо това. Има една малка особеност, че не може да се кандидатства с някакъв бюджет, който е... По принцип нашата организация има бюджет 100 000 евро на година, а пък следващата година ни е 300 000. Условието тук е, че може да се кандидатства за до 10% увеличение спрямо отчетения последен към данъчните период. Тоест през 2012 може да се кандидатства с до 80% от 110% на бюджета ви през 2011. Направление 3 е в някаква форма изследователско направление, но не точно, защото не се дава средства за нови изследвания. Целта е на база към момента извършени изследвания да се направят обобщения, които ще доведат до някакви реакции в културните политики. Господин Върбанов е на линия, така че да сяда да пише проекти и да не се отслушва. Тук финансирането е 60% от комисията, 40% за финансирането. Очаква се консорциума да е разнообразен, т.е. да имат доста организации. Пак трябва да са минимум 3. Изисква се договор. По принцип, само на някакво направление се изисква задължително договор между партньорите. Това е едно от тях. Ние по своя страна съветваме като точки винаги да се подписвате договор, защото става въпрос за това. И така всеки си знае, както и да е Стойчева потвърди отново, всеки си знае ангажиментите, датите за тези ангажименти и парите, които ще получи на среща. Това е най-общо направление. 3 единственото, когато се кандидатства на хартия. Той няма онлайн конфигурация. Приключихме с типовете възможности за финансиране. Датите има линк. Аз ги споменах тези, които остават. До края на годината са 15 септември за направление 2, 3 октомври за направление 1.1 и 1.2.1, 15 или 16 ноември за фестивалното и следващата година имаме само превод на художествена литература обикновено около 3 февруари, но датата се определя
това няма направление. След това почваме да ви готвим за 2014. Важно е да се отбележи, че кандидатстването е до 12 часа на обяд в брюкселско време, което има разлика с българското време, така че не си подавайте, моля, за кандидатурите в последния ден на поканата, защото става гафа. Процедурата горе-долу трае до 6 месеца, някои от мерки идват малко по-бързо, но ние залагаме 6 месеца, за да знаем, че е минал и обмен на информация там. Някой път ви искат допълнителна